Той е сред най-добрите български джазмени и не стига, че свири като магьосник на тромпет, ами има и собствен секстет. Също така композира, аранжира, обича да импровизира, постоянно и неуморно участва в създаването на нови проекти и джаз-формации. Музиката и чувството за хумор влизат днес в студиото на Анфас, заедно с Мишо Йосифов. Добре дошъл, Мишо! Добре заварили! Има ли наистина връзка между джаза и чувството за хумор? И какво подхранва твоето неспирано чувство за хумор? Сигурно има някаква връзка. Той джаза си е възникнал така като водевилна музика. И винаги хумора е бил голяма част от него. Всъщност, хумора е така нещо, което според мен е някаква форма на интелигентност, така, която безпорно е много близка до тая, до импровизацията в джаза, някакси по някакъв начин. Така трябва да ти работи бързо мозъка, да можеш да реагираш на момента. И това според мен влияе по някакъв начин едно на друго. Искам обаче да се върнем в детските ти години първо. Защо толкова късно, чак на 11 години, ти започна да свириш на тромпет? Много реализирани музиканти са започнали на много по-ранна детска възраст. Така се тече моят живот. Аз имам дядо ми беше тромпетист, но като малък не му обръщах много внимание. Ти имаш ген, да. Аз прочетах една любопитна история за предложението от младежкия оркестър за пътуване в чужбина. Да. Че това е била мотивацията. Разкажи го. Това беше в деня, в който е диригента на... Това беше господин Лашков. Той сега е отец Лашков в църквата Света Троица. Стана поп. Той беше тогава диригент и ръководител на... Младежки оркестър, Ботева Младежки чета. Младежки оркестър, да, духов оркестър беше към община Възраждане. И така дойде в училището с това предложение. Каза, ние сме духов оркестър, свириме на тези и тези инструменти, репетираме, даваме инструменти от нас и нали, правиме турнета и лагери в България и чужбина. И на чужбина така няколко души се наострихме. Викаме, сега ще ходим в чужбина с оркестъра. Всъщност, средата в този оркестър страшно много ми хареса, въобще отношенията между хората и всичко. И това ме запали всъщност да стана музикант. И дядо ти е помагал в началото, предполагам? То ние не живеехме заедно някакси, така че не сме се виждали много често. Но когато съм ходил, естествено... Гена също има значение. Да, естествено. По такъв непряк начин ми е помагал. Аз по някакъв начин, нали, понеже от дете го слушам този тромпет на дядо ми и си казах, това е лесно, хем ще ми е лесно, хем ще ходим в чужбина. Така си го прецених. Сега тромпета, за съжаление, лесен инструмент ли, исках да попитам, да. Не е лесен, но това го разбрах по-късно. Някакси. В началото на мен беше много лесно, защото нали, в оркестъра не сме свирили трудни неща, все пак той е младежки и детски оркестър. Но когато реших вече, че професионално ще се занимавам и ще си изкарвам парите с това, имах така период, в който много трябваше да засиля работата. А до ден днешен изисква ли всеки ден от теб упражняване този прекрасен инструмент? Знам, че цигулката е много капризна в това отношение, изисква всеки дневни разсвирвания. Тромпета абсолютно също важи. Така, нали, човек може да си позволи някой път, ако е много уморен или ако е пресвирил да изтърве ден, но това винаги се отразява негативно. И след като научи нотите и започна така аматьорски, последва музикалното училище. Кои бяха първите ти учители? Помниш ли ги? На какво те научиха? В самия оркестър учителите бяха също от музикалното училище. Това беше покойният вече Павел Мадолев. Лека му пръст. Това беше много светъл човек, много приятен. Той с голяма лекота някакси контактуваше с нас като деца и ни даде първоначалните стъпки. Също и господин Лашков, който беше диригента, също ни преподаваше. И после те пък ме свързаха с господин Русан Атев, който беше тогава преподавател в музикалното. И аз една година ходих при него на уроци подготвително и после влезах в неговия клас в музикалното. Там при него изкарах 5 години. Тромпет не изневери на избора си? Не. Много ми харесва този инструмент. Продължава да ми харесва. И... Очевидно продължава да ти харесва. Някакси не намирам смисъл да го сменям. Пробвал съм и, примерно, имам така хубаво усещане и влечение към контрабаса. И съм свирил известно време на контрабас и така го усещам като също моят инструмент, но си давам сметка, че човек, ако иска да носи така, две такива големи дини под една мишница, става прекалено трудно.
Още малко ретроспекция на твоето творческо израстване. Припомни на нашите зрители, кои са музикантите и групите, с които си свирил, преди да създадеш собствения секстет. Групите, през които съм минал, са невероятно много. Като ученици в музикалното свирихме с... Те бяха всъщност няколко формации. Ние се бяхме наименували едната формация Street Boys, имахме една формация Street Bob, обаче всъщност това винаги е било много формално. В смисъл, че това сме били една компания от музиканти, които... Той сега събирали... продължава, извинявай, че те прекъсвам, и сега продължава горе-долу да е по същия начин. Пак има много формации, в които в различни комбинации участвате горе-долу все същите приятели. Общо, взето по подобен начин беше и тогава работата. Нали, и се събирахме, нали, ало, свободен ли си, днеска да ходим да посвираме, свободен съм, айде, отиваме. И сме свирили от 2 до 10 души. Тогава свирихме на Витушка, имахме един такъв период, понеже дойде демокрацията, изведнъж джаза го легализираха, нали, абсолютно. И ние решихме, че това е някаква форма жестока на свобода и на всичко, да излеземе да свириме на улицата джаз. Като улични музиканти. Да, и започнахме да свириме и това продължи, може би, 2-3 години през лятото. Това за нас беше неимоверна забава. Общото и хората, които минаваха, много се спираха в онези години да ни слушат. Това беше на Витушка, както казах, трамвая не можеше да мине от народ в някои случаи. И може би от тогава някакси аз много се извадих и заключение, примерно като музикант, кое улавя хората и кое не ги улавя, защото някакси там си на абсолютно, така да се каже, теста е абсолютно 100%. Ме, ако става крачка, хубаво, да, хората спират и те слушат. Ако не става добре, какъв е твоя трик за привличане на вниманието? Тромпета е много силен инструмент. И веднага се чува и хората спират. Нали? Ние бяхме направо като някакви терористи спрямо останалите такива улични музиканти, защото те приносят при една цигулка, една китара, а ние излизаме 10 души с 2 тромпета, един тромбон, саксофон, барабани, пиано, бас-китара, перкуси. И просто всички обръщаха внимание към нас. Но от друга страна, нали, за мен в джаза има много позитивна енергия и много, много радост от живота. Особено този по-стария джаз. Нали. От времето на Луис Армстронг след това. Нали, това са едни периоди, в които джаза е бил предимно музика за забава. И той си носи тази забава в себе си. Това чувство за хумор, те са били, повечето, нали, от старите джазмени са били така наречените ентертейнери. Те са свирили, пък са разказвали вицове, пък са пели, пък, нали, въобще танцували са някой. Всеки, каквото е можел да прави, го е правил. Нали. Thank you.
това, което правите с Мишо Йосифов секстет, се доближава максимално до точно тази ентертейнмент картина, която обясни. Това е нещо, което ми харесва на мене като... въобще като цяло и се мъча да го покажа на хората, защото според мен е много хубава част от много хубаво лице на джаза. Той има много лица и сега естествено аз не мога да твърда, че това е единственото. Но има и тъга, но това, има и много радост. На мен това много ми допада и това някакси искам да покажа. Затова ли създаде едноимения секстет? Как се стигна до създаването? И представи кой участва в него да, сега. Да, през годините с... Общото ние джаз музикантите не сме кой знае колко в България. И всеки свири с всеки. И нали, с някои повече си допадаш, други по-малко, но в крайна сметка нали, ние сме едно не кой знае колко голямо общество. В един момент нали, аз с всичките бях свирил по 100 пъти и така и въобще съм работил в проект на този, на онзи, нали, познавате като сайдмен, някой път да. Събираме като група, направили сме всевъзможни комбинации и реших, че е време да покажа нещо, което е чисто мое, просто като музика, защото музиката, която свириме там, е или моя композирана, или аранжирана от мене. Затова го направих и този секстет, за да експонирам себе си като музикант. Какво те вдъхновява в композирането? Аз така се базикам, че много ме вдъхновява крайния срок. Като има някакъв крайен срок, трябва да свършиш нещо. То шега, ама има много истина и в тая шега. Правиш, да. Иначе, знам ли, много неща. Така, човек се опитва да покаже впечатленията си от живота, генерално, в музиката. Какъв репертуар натрупахте вече с Мишо Йосифов секстет? Ами, ние с Мишо Йосифов секстет натрупахме някакъв гигантски репертуар, защото работим с Колине. Отделно с Романено Project също натрупахме доста голям репертуар, който е също до голяма степен. А твоите авторски проект. Композиции колко са? Така да... Моите, не мога да ги изборя сега. Така, вече не ги трудно броиш. Ми е, да. Не са две, да кажем, да си ги запомна. За Романено Project... научих една съвсем прясна новина, която ти можеш да споделиш. Буквално преди ни сте записали новото парче. Издай малко да, от кухнята. Да, освен че го записахме, сега има да се обработите първа. То още не е готово, но решихме да направим този експеримент, понеже с Романено нашия вокал не е, но той е ром и неговата така мисия, той се усеща така, че иска ромската музика да я представи по един доста различен начин. Затова генерално той се обърна към мене да създадем група, която да е между джаза и ромската музика. И повечето му, всъщност, до сега композиции, които той даваше, които аз му аранжирах, бяха на ромски език. А тази е първата, която решихме да направим на български. И една поетеса ни написа един текст хубав, Светла Ненова, на което ви благодариме. И така да, сега това е нещо, което ще се опитаме да представим на хората, да видим дали ще харесат Нено по този начин, защото имаше някои парчета, които станаха като такъв един интернет хит. Примерно Вакер има едно парче, на което имаме клип, единственото с клип. То е от първи албум на Романено. Мишо Йосифов секстет да те върна. Има до сега, ако не греша, само един издаден един албум. Да. Счупени прозорци. Да. Защо само един албум? И има ли смисъл, бизнес смисъл в издаването на албуми, имайки предвид даунлоуда и интернет? Значи в момента за български джаз музикант, според мен, е трудно да направи албум, който да се изплати сам по себе си. Това е една, според мен, скъпа визитна картичка, но генерално музикалният бизнес, така както го виждам аз от моята гледна точка, по-скоро започва да търси не продажбата на записи, а живото представяне и шоу. Нали? Защото записите малко девалвираха през годините. На малко места в света все още хората така, си купуват записи. Повечето ги изтеглят от интернет или нещо такова. Сега има част го от прослойка като... от населението, която се интересува да има конкретно диск и предпочита да си го купи, за което ние сме благодарни, но средният потребител... Остава на ниво теглен от интернет, за съжаление. Еми да, това са фактите сега. Ние не можем да го променим. Нали? Живота някакси върви, в крайна сметка. Музикантите през миналия век, така да го кажем, имаха късмета, че звукозаписната индустрия по някакъв начин обогати доста голяма част от тях, нали, от хората, които се занимаваха с този бизнес. Сега малко е по-труден този момент. Сега виждам, че има, нали, доста
наченки в това да се... Има опити за защита. Опити за защита и надявам се те да проработят в крайна сметка, защото това е част от нашия живот, да кажем, в така едни по-западни държави. Ако човек има парче, което се завърти като хит, това може да осигури живота. Може да не прави втори хит, да. Може така да не прави втори хит, точно така, да. И в това отношение, нали, още имаме какво да гониме, така да се каже, в България, света, нали, по повод авторските права и заплащането им. Но в крайна сметка навсякъде по света вече повечето и големи артисти гледат да правят големи турнета, там мисля, че имат хубави приходи. Vaquer, vaquer, dali amende onilay al, dali amende okam takyari kerete ava. Vaquer, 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 dali amende onilay al, dali amende. O kam takari kerete ava, a kate si si dela parokiv, purde sanibalva, nasti te acha nasti. Vaquer aftu ke akate sishim tara me ava. През 2008 година, ако не греша, създавате с твоя приятел и съмишленик Вили Стоянов Брас Асоциация, която има няколко... Първо има за цел да популяризира духовата музика в частност, освен джаза в цялата духова музика като идея в България. И създавате други, освен романено, проекти, които бих искала сега да споделиш с нашите зрители. Ами, всъщност, така, двамата... Първото нещо, което се създаде от точно този като лейбъл, да го кажем, беше сега, хронологически... Абе, първо ние имахме как се създаде цялата тази работа. Ние Защо били, направихте Брас Асоциация? Да. Започнахме да ставаме много конвертируеми музиканти. Много започнаха да ни викат навсякъде. И започнахме да се задъхваме и да не успяваме да смогваме с тези ангажименти, които се появяват. Чудесно. И започнахме да въвличаме други хора, които да ни заместват и които по някакъв начин да се въвличат в цялата тази работа. И лека по лека решихме, че тези хора трябва да се обединят да направят нещо. Малко преди това, с Ангел Заберски, той беше правил негови биг бендове. И така 2-3 концерта имахме, които минаваха много, много добре. И въобщето на всички не беше много приятно, обаче някакси се седеше този момент, че е доста трудно да се поддържа биг бенд. И в крайна сметка, нали,
Идеята беше тези хора, които така и така се събираме и работиме заедно, да се обединяваме и да направим един биг бенд. И всъщност така се създаде Брас Асоциацията. Нали? И биг този, бенда това беше първото, беше биг бенда с Брас Асоциацията. Да. Обаче после решихме, че ние трябва да си правим и наши други продукти. Първото беше секстет. След това пък Вили направи неговата формация Брас Вилич. Постепенно се появи Романено. От друга страна, с секстета пък паралелно започнахме да работим с Sentimental Swingers. Исках да попитам за трите чаровни дами. Също с Милица Гладнишки има много хубава програма. Така, общото направихме доста програми, които да като да всеки проект има все пак свое характерно лице, това бих искала също да разкажеш. Да, разбира се, все пак стремиме се, нали, като правим нещо, да не е едно към едно с другото. И така да е. Сега последното нещо, което правим е Брас Асоциация Комбо, което е по-отворена форма. То не е, някакси не си го представяме само в... Усмихнатото лице на джаза или забавното лице на джаза, доколкото. Там даже по-скоро, тъй като ние с Вили премирахме през годините, през много стилове, с какви ли не групи, като започваме с това, че няколко години работихме с Уикедала в най-успешните години на тая група. Също сме работили примерно с Хиподил, работихме 20 години с Dirty Purchase, това е една формация, която собственика на едно от заведенията за свирене на джаз музика и всякаква музика в София направи тази група. С тях свирихме повече фънк, поп музика, такива неща. През годините, примерно се случи, имахме голям късмет да свириме с Мезо Форте тук, когато бяха с техен концерт. И всеки като музикант, нали, свиро какво ли не. И в това комбо решихме, че искаме да покажем всичките си такива магари, които сме научили. Някакси да не го определяме стилово, ами да се забавляваме по всичките начини, които... И това е какво така, предстои... може би, новия ни... Най-новия проект. Това е какво проект... предстои през новия сезон на новия ви проект? Ами, не знам дали мога да казвам имена на заведения. Предполагам, че в медиите. Предполагам, че е клуб, това, клуб, което ще кажеш, а да, не заведение. Така, че го спомени. Още повече, че Студио 5 е наш партньор и ние снимаме немалко именно концертни изяви там. Та, започваме с това комбо, всъщност всеки петък да свириме в Студио 5. Като, нали, пак с оговорката, че някой път ще е комбото, някой път ще е други който наши, е състави, наши състави от Брас Асоциацията. Общо взето, да. Но там някакси аз и Вили ще показваме нашите си формати и формации. Това, което между вас се е случило преди много години, вашето приятелство с всички тези музиканти, подхранва ли се от джаза или има обратната връзка? Подхрава се до голяма степен. То става, знам ли, самото свиране някакси... Ако такова... не свирите заедно, бихте ли продължили да бъдете така близки приятели? Ами, сигурно бихме били приятели, но в един момент така се получава в живота, че като много динамичен стана нашия живот. Общото няма време за нищо. И за съжаление, това не е много хубаво, но много рядко вече имаме възможност да се виждаме с хора без да е работен ангажимент, което аз не го отчитам като хубава част, но за съжаление, може би сме такъв период, знам ли, сега сме така в силите си и се мъчиме да направим колкото можем неща. Та, от тази гледна точка, когато не свириме, просто няма физическото време да се видиме. Затова пък, от друга страна, се събираме все големи групи да се виждаме повече хора заедно. Спомена някои от твоите изяви преди. Свирил си с Теодоси Спасов пред шведската кралска фамилия. Това ли е най-високопоставената публика и най-високата сцена, на която си излизал? Да, може би. Това и с Милчо Левиев свирихме пред президентите на България и Чехословакия, в Чехия, в Прага, в двореца Храчани. Имаше ли различно тръптене? Знам ли. Има ли значение публиката за качеството на музициране? Да, това така много чеше егото на артиста и на музиканта, когато е пред такава публика, защото това е голямо признание. Самото свиране, то си е свиране. Така, в една официална обстановка винаги седи леко сковано. Нали, не е като в един клуб, където можеш да общуваш с публиката и ще така да се държиш по-непринудено. Но пък в крайна сметка това си е признание, което до голяма степен има значение за изграждането на един артист. И на самочувствието. И самочувствие. Да, сега скоро свирихме с секстета в Рим, бяхме в Българския културен институт, пак беше пред доста посланници, пред българския посланник там в Рим, господин, негово
превъзходителство, така ли се казва правилно, господин Марин Райков. И така, свирали сме на доста официални и партита, и случки, и всичко. Това си е част от нашата професия и това е от няколко страни хубава част от професията. Нали? Едно, че имаш признание, другото обикновено финансово са добре подплатени. Нали? Привлича ли джаза все повече млада публика? Ами, според мен привлича публика, и то млада. Сега не знам доколко е много, но тя си е някакси винаги такава една прослойка, която се занимава и се интересува от тази музика. Тя никога не е... Нямаш ли чувството, че се увеличават все пак хората на вашите участия? Ние се стараем така леко да комерциализираме цялата работа и това дава положителен ефект от тая гледна точка. И според мен дава генерален положителен ефект върху отношението на хората към джаза, защото то не е само нашето, нали, така, как да го кажа, нашето усилие, но примерно ето Студио 5 налага така един културен поглед върху музика и върху всичко. И други столични клубове и места, да, в които има места се правят вече, да, които се започват такива концерти. Да набира скорост някакси друг тип забавление. Нали? Хората някакси да започнат да усещат това нещо, че ги забавлява, че по някакъв начин е приятно, не е нещо скучно, на което трябва да отидат и да седат малко, за да се покажат, че са много интелигентни. Даже в едно свое интервю казваш, че вашата музика, вашите изяви са втори по популярност след онзи другия жанр, след чалгата. Шегуваме по най-различни начини. Да. Но за мен има такова позитивно движение от тази гледна точка, че да кажем театрите започнаха много да се пълнат. Така, гледам, че и симфонични концерти хората почват да посещават повече. Не знам дали повече, но има си хора на такива събития, което показва, че има някаква част от населението, което се интересува от тези неща и тя не е толкова малка. Нали? Те си имат смисъл. Така, културата в един момент започва да си възвръща позициите. Имаше, може би като падна комунизма, някакси хората свързаха всичко, което е свързано с държавата, с комунизма и някакси го отричаха. Нали? Това повече, примерно, симфонични оркестри, театри бяха държавни
и имаше някакъв такъв отлив и хората търсиха нещо като паралелна друга някаква забава, която беше, нали, разви Олзи, колкото каза. Рязко различната, да, в друг стил. Така че сега според мен започват да се вършат нещата, защото в едно общество всичко си има своето място в крайна сметка, нали. И за да е пълноценно общество, трябва да има и такива, и такива, и такива. За всеки вкус трябва да има, да, забавление. Абсолютно. Но джазът не е просто забавление. Какво откриваш ти, освен тази забавна страна, и какво искаш да предадеш с това, което правите? Джазът е форма на изкуство. Тя пресъздава абсолютно всички емоции, които човек може да изпита. Така че той, както и всеки едно изкуство, сам по себе си може да бъде абсолютно с всякакво лице. Емоционално. Примерно, когато 60-те години има такива движения на черните в Америка да се, да търсят своята независимост, всъщност джаза е техния глас тогава също. Тогава Колтрейн, Чарли Мингъс, нали, тези въобще цяла клика артисти са, звучат доста рязко и доста така... Революционно. Революционно. И това пак е джаз. През 30-те години е бил форма на забава. После през бибопа започва да... Тогава пък искат да стане, да го качат на по-висок пиедестал и бибоп музикантите, като Чарли Паркър, Дизи Гилеспи, започват да го правят концертна музика и да го от клубовете и от бордеите да го изнасят на така сериозен концертен подиум. На сцена, да. След това пък започва да става лице на протеста. Нали? Така. После почва да става пък 80-те години фюжена, започва да прави джаз един обединител на много култури, защото джаз става инкубатор на това да се случи джаз с индийска, с всякаква етномузика, както има и с българска. Примерно Теодоси Спасов е един чудесен пример за това как един музикант може да съчетае джаза с българския фолклор по фантастичен начин. И да бъде по цял свят канен и, да бъде, да, да, прият и не чудесно. Само той, в България има доста артисти, които работят в тази насока и смея да кажа доста успешно. Но сега последния факт е албум един изкара Димитър Льолев, един фантастичен саксофонист, родополоджи, където е направил много хубава смесица между джаза и народната музика. Ние също сме работили с него така в тази насока. Така и не представи останалите петима от Мишо Йосифов секстет. И може би ще се разсърдат. Ако... Да, ще ги представя, разбира се. Това са Верислав Стоянов, както го казахме, цук тромбон. Това е... Вили. Вили, да. Моят авер. Атанас Хаджиев свири саксофон. Васил Спасов пиано. Димитър Шанов контрабас. В албума с нас свиреше Димитър Димитров, който напусна пределите на държавата и се пресели да живее в Ню Йорк. И от тогава в различни моменти свириме с Христо Йоцов, свириме също някакъв път с Атанас Попов и въобще така експериментираме по въпроса. Но за мен е важно не само секстета, за мен са важни всичките формации, с които работиме. Това е... В крайна сметка ние имаме едно общество от музиканти и така аз го усещам вътре в себе си, че всеки използва другите за своите си проекти. Нали, имаме някакви такива преференции един спрямо друг, защото на нас ни прави удоволствие да свириме заедно и така, когато някой намери сили в себе си така, и повод да направи нещо, се подкрепяме взаимно. Един фестивал създадахте след създаването на Брас Асоциацията, да. Бразобразие. Бразобразие. Какво се случи с Бразобразие до сега и какво предстои през новия сезон на фестивала? Ами, Бразобразие вече трето издание има в София, да, което върви доста успешно. Това е до голяма степен много повече заслуга на Вили като организация и на нашата административна колежка, както го кажа. Не знам дали това е правилно. Но... Тя ще го приеме като, да, дефиниция, няма всъщност, проблем. Това е Елисавета Петрушева, която с много сърце и с много желание влезе в комуникацията с нас още преди доста години. И така имаме едно, смея да кажа, много полезно и приятно сътрудничество. Тя, Вили и още така няколко души движат основно организацията по този фестивал, тъй като те много се посветиха на тази работа, докато аз съм повече в нашата организация, съм повече в творческата част. Повечето аранжименти са мои, нали, си, в тази област е моята сила, но Бразобразието е
един фестивал, който действително според мен върви доста добре, има своето място в фестивалите, които се случват. Много шарени присъствия, ярки имаше. Да, имахме покрай този фестивал невероятно щастие да се видим с някои доста приятни музиканти, с Джик Суигъм, това е един тромболист американски, който има биография, която аз бих желал да имам, но за съжаление не съм живял в неговото време на това място. Но така да е, фестивал общото протича много хубаво година след година. Сега имаме много изненади за тази година, които планираме. Надяваме се, имахте и лятно издание. Имаше и лятно издание тази година и преди две години пак имаше лятно издание в Бургас. Тази година беше във Варна, предишната в Бургас. И общото духовите инструменти събират много публика и много добре се получава. Много емоционални стават всичките концерти.
предстои турне на американската многоцветна група Pink Martini, в което ти ще вземеш участие. Свирил си с тях, си участвал и през лятото. Как се чувстваш в този свеж коктейл на Pink Martini? Много добре. Те са... Разкажи малко повече за тях. Големи професионалисти. Просто така, това е такъв световен едър шоу-бизнес, в който нещата са много отдавна измислени и просто се личи, че е една машина, която работи от много време. Повече много от 20 добре. Години, като че ли съществува групата? Да, 20 годишна група и от тогава доста пътуват непрестанно. Така, за мен е голям шанс като музикант да отида на това място, за да видя нещата от друга гледна точка. Просто. Каква е другата гледна точка? Еми, друга група, други музиканти, други въобще... В други води се плава там по някакъв начин. Къде ще пътувате? В Англия, в Франция и в Холандия ще имаме концерти на различни места. Предното беше по-скоро в Южна Европа, пак във Франция имаше, но в Италия, в Испания, в Португалия бяхме, ходихме и до Канарските острови. Така голямо турне беше. Но за мен е много важно това нещо, в смисъл, че да се свериме часовниците, да видим какво правим ние. И така с гордост мога да кажа, че това, което се прави тук, като качество не е по-лошо. Надяваме се да има своя късмет, нали, да достигне до, така, до толкова широка публика, както Pink Martini, защото те определено имат много широка публика. Всичките им концерти са с 3, 4, 5 хиляди души, зависимост от залата. Всичко е пълно, разпродадено отдавна. А има ли разлика в темперамента на публиката? Усещаш ли според различните националности или възторга е еднакъв? Естествено, но хората се радват на музиката навсякъде. Нали? Така... Общо взето, добре приемат навсякъде тази музика. Слушам как пътувате постоянно, всяка вечер някакво участие. Не се ли уморяваш или когато човек работи с удоволствие, умора няма? Ами... И е така, и не е така, нали? Става въпрос, че уморяваме се определено и някои така има дни, в които е много тежко, но пък в крайна сметка да изситваме на това, че ние си обичаме работата. Тя ни забавлява, тя е работа, която контактуваш с много хора, така държиш се в позитивната част на настроението и това дава значение, според мен, и дава енергия, за да го правим, защото и от друга страна, много не се зареждаме по други начини. Буквално няма време. Да. А остава ли ти време за твоите три повече жени вкъщи? Разкажи за семействата си. Ами, чукам на дърво, те са търпеливи. И в крайна сметка, нали, ние живеем вече 13 години заедно. И, ти съпругата ти и двете дъщери. И две дъщери, да имаме. Едната е на 11, другата? На 3, да, 9. На 9, 3 години 9, разлика. Да. И една женска дакелка, но не е ния броим. И един котарак имаме сега. Той е мъж в къщи. Да. Вторият мъж в моят дом. Смяташ ли да приобщиш дъщерите към твоята пристрастеност към музиката? Малката, мисля, че вече край. Заклещане. Тя учи в музикалното училище, трети клас. Голямата по-скоро има влечение към талантите на майка си. Тя почва повече да рисува. Моята съпруга е художник-реставратор. Тя завърши реставрация. А сега всъщност започва да работи като галеристка в най-новата галерия в София, която се отваря. Един филмов проект като композитор знам, че имаш. Ще има ли и друг? И какво се случи с първия? Ами сега, за момента, като филми ме покариха всъщност да направя някакво аранжимента на парчета на Лея Иванова. За нея ще прави филм един български режисьор. Документален филм, да. За Лея Иванова. И не е документален, игрален. Игрален? Да. И в него ще участвам. Като, по-скоро като аранжор, не съм, няма да съм композитор на музиката. Но ще направя аранжименти на някои от нейните парчета. В какво е спецификата на аранжорския майстор лък? Еми, трябва да познаваш добре много стилове музика. Защото има хора, които са много добри аранжори и други композитори, които не умеят да аранжират сами композициите си. Това е малко друга професия. Особено в поп-музиката има така наречените songwriters, нали, на английски, такива, които пишат песните. И често пъти те са хора, които не са
крайно професионални музиканти. Те са, те имат таланта по-скоро да, да разказват истории и да ги подплатяват с музика. Пък аранжора трябва да е много добре запознат с музикалния материал, за да може да знае всеки инструмент какво може да направи, нали, някакси да има по-друга представа. В последно време, естествено, нали, с компютрите и с модерната техника, нещата изглеждат малко по-различно, защото и хора, които нямат много познания за музика, аранжират и правят музика, но... Едва ли компютрите ще изместят аранжимента? За мен, да, компютъра, това е инструмент, както е молива, както, нали, това е един много добре развит молив, или, нали, може би звукозаписно студио, някакво мини в един компютър, но в крайна сметка, нали, човек трябва да познава музиката. Моето мнение е, че ако някой иска да е добър в това, да е композитор, да е аранжор, да е музикант, трябва да е, трябва да е добър в музиката. Просто трябва да познава музиката. Сега, нали, естествено, историята има много случаи, в които хора, които не са професионални музиканти, също стават голям хит. И даже в джаза има доста голям процент неграмотно, нотно неграмотни музиканти. Което естествено те... Аз не твърда, че това е ги прави край, по-малко ги прави по-малко музиканти. Но общото пък, тъй като погледнеш биографията, те страшно много са свирили по това време. Те са... Целият живот е бил абсолютно отдаден на това и просто някакси така се е стекал, че те са се замесили в разни ситуации и се е наложило вече да, да излизат на сцена преди да научат ноти. Те не са имали шанса да го направят. Като черното население в Америка 30-те години, те са били доста зле са живели, не са имали големи възможности. Естествено, не става дума за ноти. Но те пък са свирили страшно много. Просто там те са го упражнявали този заряд от сутрин до вечер. Чел съм интервюта с музиканти, които казват: и ние тогава, вика, в това време, ставаме сутрин и отиваме да свирим в някое кафене. Тогава в оня година, ако искаш кафенето да има музика, или имаш един грамофон, който едва се чува, или викаш двама-трима музиканти да свират. После, вика, след обяд отивахме на други места. Имаше, вика, много такива, като вариетета разни, нали, примерно, места, където хората обядват също. Нали. Насякъде има музика, която е жива. Музика. От сутринта до вечерта. Вечер започват такива тип бродовиски шоа, на които тези музиканти са работили. След тези бродовиски шоа са ходили на джем сешени, които са продължали до 3, сред нос 4 и след това на другия ден отново този целият цикъл. Няколко часа са. Да. И действително, просто човек, като чуе музиката от това време, свирачите са на убийствено високо ниво. Както между другото сега в България, да кажем, голяма част от тези, които свират по сватби музикантите, и български, и ромски, са страшно добри, защото те просто свират много дълго тая музика. Те може да не са образовани, някои да не са, други не са, но... Но инструмента им влиза в пръстите. Когато се наложи ти от петък до неделя да свириш по 10 часа, ти се научаваш. Ставаш виртуоз. Да. На какво учиш студентите си? Ти си преподавател в консерваторията и това успяваш да съвместиш в графика си. Да им вменя, че трябва да свират по-много. Просто това е. Аз имах един приятел, възрастен тропетист, Стефан се казваше, който ми казваше: Мишо, само свиране му е майката на този наш инструмент. Нищо друго. Просто трябва да свириш. Колкото повече часове на ден свириш, толкова по-добре ще стават нещата. Ти къде се разсвирваш? Вкъщи. В един панелен блок. И... Как те търпат? Търпат ме. Аз за семейството разбрахме съседите. Съобразявам се с часовете, които са... Освен това, ти имаш наистина магически тромпет. Твоето разсвирване моето сигурно... Моето разсвирване е много досадно. Аз ги съжалявам някой път моите получи и се старая да свира в часове, в които те са повечето на работа. И, нали, така, да не ги натоварвам с моето разсвирване, защото това си е разсвирване. То не е купон. Да. То не е купон, то са едни еднообразни упражнения, които, нали, ме вкарват в някаква кондиция за свиране. Иначе ние много свираме след това на самите места, където свираме. Стараем се да подражаваме на нашите приятели, които са свирали на времето. Нон-стоп. Да. Нали, доколкото ни е възможно сега. Какъв е следващия, започна да ми казваш преди малко, предстоящ проект? Ами с това комбо смятаме да правим доста неща. Сега си смятам да го развиеме него. Избрали ли сте си репертуара или ще импровизирате всеки петък, както се случи? Винаги е смесено при нас. Имаме една част от репертуара, която е подготвена, друга част, която става спонтанно. Не си слагаме граници някакси. А как подготвяте тази подготвената част, обсъждайки? Има ли лидер? Тъй като аз отговарям творчески за нещата, аз съм си лидер, аз пиша
аранжимент и давам им, те ги свират. Те са много добри музиканти всичките. Така че много лесна е комуникацията с тях. Особено когато им напиша аранжиментите, нещата стават светкавично. Така да се каже, на второто парче, на второто изсвирване, парчето е готово за запис. Исках да питам по колко време репетирате, но очевидно много малко ви отнема. Нямаме време много да репетираме. Стараваме се много бързо да стават нещата. Аз затова седа вкъщи и пиша дълго, за да може, като отиваме на репетиция, всичко да стане бързо. Понякога и ви критикуват за това, което обсъждахме в разговора ни, че едни и същи хора, една и съща група в различни формации преливат. Какво е твоето обяснение? Моето и какво е отговор на такава критика? Моето обяснение е много елементарно. Ако погледнем, ако разсъдим, че един музикант е един вид артист, артистите играят в различни представления. Режисора казва, ти ще играеш днеска лошия, ти ще играеш добрия, ти ще играеш любовницата, ти ще играеш жената, нали? И всеки започва да играе своята роля в съответната постановка. Но това не му пречи да участва и в друга, да, прав си. Да, така сме, ние сме общото една общество от артисти, които някой път този е режисьора, така дава нещата, друг път друг е режисьора и съответно, нали? Всеки се старае в ролята, в която е да даде максимум от себе си. Разкажи малко повече за твоите творчески сантименти с Sentimental Swinger, с прекрасните момичета. Sentimental Swinger са много приятна част от нашето творчество. Те са чудесни момичета и много хубаво се събрали, че Деси и Рони поддържат, нали, така, пеенето повече. Пък Вера, тя има малко по-различен поглед. Тя отскоро стана певица. Тя пък има много бизнес дух за нещата и тя е шилото, е много което бута в някаква такава посока. И общото нещата много добре върват, много, много интересна стана тази сплав, някакси много, много различна за България и изведнъж се появи. Ще направят ли албум? Начин. Да, да, с ваше участие. Сега ще извадим още един сингъл и скоро ще направим албум. Сега направихме няколко нови парчета. Там има една новина, че Вера е женена за един бългийски режисьор, който направи пък филм за Sentimental Swingers. Надявам се до края на годината да се появи този филм. Много любопитно би било да го видим. Да, да, според мен става много симпатичен. Той като по-скоро не е играле на такъв документален филм, но интересно разказва историята някакси как... Какво е този суинг, защото сега има такава, нали, бум, суинг вълна в целия свят и как този суинг седи в България, нали, малко, нали, така, погледното по-отгоре, малко е странно, нали, да видиш България, пък да си представиш суинг, но в крайна сметка, нали, така... Заразително да, е. Той, понеже е белгиец и гледа нещата по-отстрани, интересна му е тая комбинация, тая сплав между българи и суинг. А твоя личен проект? Сега новата ни играчка е един вид, с която смятаме да се забавляваме следващите месеци. За сега съм насочил по-скоро на там мисълта си. По-нататък мисля, ще като джаз музикант, но това е в по-далечно бъдеще, да направя някаква малка формация, в която да не е толкова аранжирана, просто да свириме и да се забавляваме от това. Импровизирайки. Тези, да, повече да наблегнем на импровизацията. Тук сме малко, нали, колкото е по-голяма формацията, толкова повече аранжимент трябва. В смисъл, че когато 10 души свират, трябва да има някаква организация да звучат. За да не е какво ни. Има, естествено, има импровизация, има такива части в парчета, където много импровизираме, но следващото, което мисля, че ще направя в един момент, да бъде да се събера с 2 или 3 музиканти и просто да импровизираме на воля. Как ще се казва този проект? Не знам, още нямам представа. Това е в бъдещето. Ние миналата година започнахме да свириме, не миналата, всъщност тази година, но преди лятото, в едно заведение, да си правим такива джем сешени в четвъртък, от 8 до към 10, в един така по-ранен час, защото ми това да свириме от 11 нататък. И мен отдавна ми харесва да свира по този начин и винаги търса повод да го правя. В какво е чара на импровизацията за музиканта, за джаз музиканта? Ами това е предизвикателството е там. В смисъл, че там си... Нали, има някаква темичка, но оттам нататък си ти просто какво ще измислиш в момента. Импровизацията е по някакъв начин като разговора. В смисъл, че в една пиеса хората подготвят какво ще говорят и, нали, всичко е такова. В джаза си малко като тези фрилансери. Ти излизаш, не си се подготвил и започваш да комуникираш с хората
без някаква предварителна оговорка. И предизвикателството дали в този ден ще успееш да ги докоснеш, да ги хванеш. Да има диалог. Да има диалог и дали няма да ги хванеш. Там е много динамична работата. Просто всеки път става различно и всеки път е интересно. Това, което ти постигаш с много шеги всъщност и... Шегите са част от, нали, закачането на хората. Някакси трябва да привлечеш вниманието на хората по някакъв начин. Шегата е един вариант, свирането е друго. В смисъл, много неща са... Комплексно и, е. Да. И... Това е както с разговор с един човек. Има хора, с които ти тръгва разговор, има някой път заставиш някой и не можеш да кажеш две приказки. Нашия разговор беше много забавен. За мен беше увлекателен. Надявам се и за нашите зрители. И вече към своя край. Много ти благодаря, че ни беше на гости, въпреки вируса. Поканих. И до нови срещи. Успех на всички ваши проекти. Благодаря, успех на вашата телевизия. Надявам се скоро пак да се видим. Непременно ще ви поканим и ще ни свирите нещо на живо с... Ще се разберем с кой от всичките възможни проекти в нашата студия. Come on.